Вечер и започваме продължение на сега с 17-та сцена. За 17-та сцена да седнем. Хайде да седнем. За шокепе, котела моето. Още на подико. Чакай, ме подикото ще пише. Продължете по-нататък до следната на страницата и идете в друг градов център. До автобуската страница да продължите. Мистерията е нещо. Мистерия на колко мистерия, да. Миле, айде, идем. Автобуската. Писменце. Залепено. Чакайте возачът с автобусът с жълто. Автобус жълт. Айде, чакаме. Мачката. Откъде дойде сега мачка? Второ писменце. Да не се качуваме в автобуса. Вика, одете пешки. Чудно нещо. Айде, идеме, не го чакаме. Идеме. Тук. Така е. Значи така е с семките. Семките са център. Так е. Видиме, що е следното видео. И ще гледате по-интересно и по-смешно пак. Чао, до следното видео.